Архивите съхраняват богатото документално наследство. Те са пазители на паметта на нацията. Във фондовете му се пазят ценни документи, които съхраняват националната идентичност на българите. Когато не знаем нещо, то не съществува за нас. Няма го в нашата вселена. Ние не знаем имената на улиците, защо са кръстени на този човек. Не знаем това село или онази местност, защо се казва така. Ако знаем това, ние ще знаем повече не само за родното си място, но и за самите себе си. Доктор Панева връчи грамота читател на годината на Борислава Петрова. Дарител на годината стана миналогодишният носител на отличието читател на годината Кънчо Тодоров. Предоставил документи на създателя на профилакториума във Върбица, доктор Антон Сираков. Аз две години и половина се чувствах като една архивна единица тук в архива. Момичетата, които работят, бяха винаги отзивчиви и помагаха ми много. Благодарение на тях аз успях да изровя всичко това, което исках. И благодарение на тях аз успях да напиша книгата си за големия възрожденец Петър Златев Груев. С грамота приятел на архивите беше отличена телевизия Шумен. За тази година ние сме номинирали една от най-важните медии в Шумен. Това е телевизия Шумен. Като бих искала да ви благодаря за доброто сътрудничество. В деня на отворените врати посетителите имаха възможност да разгледат и специална изложба с лични документи, дарени от граждани през изминалата година. Международният ден на архивите тази година е под мотото «Архиви, управление, памет и наследство».